Че завършихме наравно и на никой не му потънаха гимиите. Да, защото когато човек изпадне в някаква трудна ситуация, много често се случва така да му се затихне огънчето и е много важно да запазиш някаква искрица, която в определен момент да го възстанови отново. Точно за това сега ще ни каже най-голямата искра в българския шоу-бизнес. Искрата и как се справя с неговите трудни ситуации. Новата ти песен, какво можем да разкажем за нея? Песента «Черният път», след едно малко затише от моя страна, се завръщам с нещо по-бунтарско, би го нарекал. Динамична песен с така бързо звучене, по-танцовално. Разбира се, в мой стил съм вкарал послание, било то малко по-кодирано или не, а именно това, че навсякъде около нас има изкушения и лоши предизвикателства, на които трябва да издържим. И всъщност текста и видеото говорят точно за това по два различни начина. Ти самият как тълкуваш посланието на тази песен? Винаги ли единият е прецакан? Имам предвид, че понякога може да сме заобиколени от лоша компания, но отговорността за това пак е в нас. Тоест никой не може да обвинява външни явления, света, хората наоколо за последствията, които са върху него, а всеки трябва сам да се пази и да проявява контрол върху собствените си мисли, думи, действия. Черният път звучи ми като нещо грешно. Кой решава кой път е правилен и кой грешен? Черният път може би не непременно е лош или грешен път, а по-скоро може да се третира и като труден, по-хълмист, с повече дупки. Ако трябва да сме малко по-реалистично гледащи на живота и света, не всичко върви гладко и като по вода. Затова вместо да се опитваме да заобикаляме неприятностите, по-скоро може би трябва да сме по-добре подготвени за тях. А било то с по-добри обувки по черния път, с по-добри тренировки за нагорнищата и надолнищата, нали, метафорично казано. Така че по-скоро това е кодираното послание, което имам, да сме добре подготвени за трудните пътища. Знам, че си привърженик на стоицизма. Какво можем да разкажем за това учение и защо ти хареса? Като тук ти ми правиш страхотно впечатление, изненадаш ме с този въпрос. Стоицизма е една от философските учения, които много харесвам. Аз смятам, че човек трябва да бъде като един златотърсач и да открива навсякъде по нещо хубаво за себе си, за да може да се изгражда. В стоицизма ми харесва концепцията, че не трябва да се взимаме твърде насериозно, да си напомняме постоянно, че сме временни и че ще умрем рано или късно, за да може да живеем по-пълноценно. Не да се депресираме, а напротив да се активизираме, да сме още по-живи. Да не обръщаме внимание на това какви ответни реакции получаваме отвън, какви ще бъдат резултатите, дали ще бъдем успешни или ще имаме провали. Независимо от всичко това, да може да се държим в настоящето и да контролираме своите възприятия към него. Ти имал ли си такива моменти, в които съвсем нищо не ти се прави и ги приемаш като загуба на време или по-скоро като рестарт? По принцип гледно се държа достатъчно заед, че да не стигам до тези моменти, но като всеки друг човек, всеки си има някакви дупки и по-трудни периоди. Аз съм видял за себе си, че когато вляза в такъв по-мрачен период, разбира се и моят темперамент меланхолик го предизвиква понякога. Когато съм в такъв период, гледам да се ангажирам с дейности, които са малко по-встрани от ежедневните, да направя малка пауза, да чета нещо, което ме разсейва, да се разходя, да пътешествам на някъде, просто нещо, което да е встрани от мен. Да ми даде малко по-друг нюанс, да се отделя от себе си за момент. Всеки трябва да си намери ключовете, за да не се отпуска в тези състояния твърде дълго и да загнива. Да, винаги е така. Когато имаш някакви трудности, е хубаво да смениш ситуацията, обстановката, обкръжаващото те, за да можеш по някакъв начин да не ти напомня на трудната ситуация. Но това, което ми направи впечатление, аз разбрах, Искрата и Роми четат едни и същи книги. Да. Всички ще умрем. Не бе, не е казал това нещо човека. Еми каза, че трябва да се намери малко по-мил. Да, по-малко по-мил, да. Просто Роми е по-директно. Но така бих поспорил с Искрата. Естествено, имам своето мнение по този въпрос, защото не смятам, че не трябва да обръщаме внимание на мнението на другите, на мнението около нас, още повече, когато си артист, би трябвало да те интересува, защото в крайна сметка нашето творчество и посланията, които отправяме, а както разбрахме, той има доста така послания в своето творчество, те са точно за хората. И е важно да ни интересува какво мислят те за това, което правят. Да, има на определена група хора, защото, примерно, ти ако почнеш да обръщаш внимание на всички, които ти пишат съобщения в Инстаграм, трябва да спреш да играеш, аз да спра да пиша, Роми да спре да бъде модел, Криси тя да спре да пише, Юли да прави своите неща, така че трябва да имаш определена група
хора, които имат тежест за теб. Как ще я усеща група? Какво означава? Смисля, по какъв критерий? Ами то, поред твой интелектуален капацитет я отсяваш. А да, аз съм склонна да ти подкрепя, Жаро. И още взето стоицизма, той така го обясни и по-популярно. Но още взето това е твърдо за отстояване на критични ситуации. Но на мен друго нещо ми направи по-силно впечатление. Много ми хареса, че той казва, че когато стане някаква беля, някакъв проблем, да престанем да мрънкаме и да търсим други виновни наоколо. Да, да се взрем в себе си, защото обикновено, да, понякога има обстоятелства, които ти пречат ти да постигнеш това, което, към което се стремиш, но още взето във всеки гаф, някаква вина имаш и ти. И аз мисля, че ние повече сме склонни да търсим вината в околните, а винаги има някаква частичка вина и в самите нас. И е хубаво да го осъзнаваме. Това е хубаво да го чуя от жена за първи път. Да, ето казвам го и аз мисля. Че не винаги ние сме виновни. Да, категорично. Хубаво. Категорично. Хубаво. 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 И от малки, дори в детството, между другото, това, което се стараем с Дарко да възпитаме от децата, е да си поемат отговорност. Дори си сгрешил, заставаш, казваш да, сгреших и си поемаш отговорността да и последствията. Дори от малък, като се научиш, а не някой друг да виниш. Нали, от класа някой направи нещо, аз Защото това е проблем изобщо в цялото общество. Случват ни се какви ли не неща, живеем наистина в бурни, динамични, турбулентни времена. Аз почти не чувам някой човек, особено важен фактор, да каже да, аз бърках. Да, аз греших. Винаги са сбъркали околните. Един няма да си е признал. Тук последните месеци имаме толкова избори, колкото от падането на комунизма до сега нямаме толкова. Защо другите им пречат? Да, как ми пречат? Заради това, което каза Криси, е изключително право. Обаче много е трудно да имаш... Какви качества трябва да притежава човек, за да може първо да насочи пръста към себе си? Пръст? Не знам. Може би трябва да е лишен от, тотално да е лишен от егоизъм. Иван Ласкин казваше една поговорка, Бог да го прости, мисля, че е арменска поговорка, че когато сочиш някой, три пръста сочат към тебе. Нали? Да. В един момент може да си да се замислим, че това може да има някаква логика и някаква истина. Да, и да не виждаме сламката в окото на другия, да видим градата в своето. На мен ми хареса името на песента му Черният път. Той каза, че го свързва с опасност, с трудност. Аз като чуя Черен път си представям приключения. Вървите се ви в гората по една оттъпка на така пътека и изведнъж Черен път. Има два типа хора. Едните ще кажат, не, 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 там ще дебне опасност. Другите казват, не, не, там ще ни чака най-хубавият залез. Аз съм втората по Представим си път, по който ще си счупя автомобила. Тунберг, ако те чуеш, ще те свали от ефир. Ами да ми... Черен път в гората, аз ще изчупя. Къде в гората? То цялата страна е пълно с черни пътища. Сега, според мен, Криси искаше да каже, че е страх, че ще си чупи токчетата. Да. Защото... Аз да ви кажа, тази сутрин едва не ми попадна токчето в една дупка. И на мен, Криси, в същата дупка. За си изчупаме в тази дупка. Няма да казваме, но... Да. Някаква де да знам каква е тази ваша дупка. Ние се справихме чудесно, никакви дупки. Нашите пътища бяха гладки. Сатурнова или Озонова? Хубаво е в живота да имаш такива черни пътища, да се върнем към интервюто на Искрата. Хубаво е да имаш такива черни пътища, защото те ти дават сила, те те каляват, те те научават да живееш. А изкушения хубаво ли е да имаш? Задължително е да имаш изкушения. Ако върнем, това калява волята. Ако върнем малко буквално на това, което Криси каза, не е съвсем така, защото пътищата в България са малко оф-роуд. По тия, с които върви по автомобили. О, не говори нищо за България, че Дарин не е някакво качество, което нямате може да... Нямате време да скачате за каквото и да било, защото нямаш утре... Петък ми е любимия ден, знаете, на всички ни. Ама утре ми е най-любимия петък сред всички любими петъци. Защо? Край на сезона, скъпи зрители, приключваме за този телевизионен сезон. И ще се видим чак септември с вас. Не с вас, за зрителите говоря, за вас нищо не съм казала. Така че, но утре ни е последния работен ден. Излизаме след това малко да си починеме ние, и вие да си починете. С нас по нова година. Да. Чао, до утре! Хайде! Не се тръгва за гърси. Чао!